Дядо ми Вакториан по принцип е един от основните дарители в града и имам някакъв паметник пред къщата си. Иска да ти направят паметник? Не. Е. Махнали са паметника и не знаят къде. А, Също, <също, някой го е откраднал. Не ми кмета, нещо е правил някакви мизери и са паметника по ня. Айде, браво на господин кмета. Виж сега, от а, другата страна пък това е добре, защото могат да вдигнат нов паметник в твоя чест. Да... Някакъв коя. нисък. Къ... Така, айде да завъртим, отдавна не съм. Мм, к'ва е тази кола? GB200 много е яка. Ма имаш. Аз коя кола нямам? Там е проблема, че дори не знам кои коли имам вече. Толкова съм много. Браво монстъре, да. на здраве. Просто ще го кътнеш, не е трудно. Не, просто няма да го кътна. Трудно е. да си го мързи да иди това. Не ме мързи. Защо <плес> <плес> ще го оставиш тога. Кола? Силу, да, не мога да. Добре, дай... сериозно ли сега ще ми даде кола? А О, не. не. За малко. Вече не дава коли. Уу, не. добре, нека не дава. Предпочитам това. Гей, колко много Има... вдигна. Здравейте, аз съм Шарох и е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще тунинговаме за пореден път една от новите коли. Като колата, която ще тунинговаме е Ford Mustang от 1900 и некоя идея а 69-та година. Разбира се, ако желаете да продължим с тунига на новите коли, не забравяйте да щубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме всеки ден. Напомням ви, че вече сме 1 септември и започваме с стримовете. Така че днес в 16.00 може да ме намерите във фейсбук страницата ми. Ще бъда на живо от 16.00 до полунощ. Като казах полунощ, вече е 0-0 и една минута. И съседа ми чука на стената, че уж говорят силно. Сета, да купуваме колата и да започваме. Така. А, чакай. Той е изкупен. Как така? А, оф. Всеки път забравям човек. О, на промоция са! Монстър е на промоция са! Еми тук не ги са какво друго да са. Добре. А, аутошопа и отиваме натам. Малко много пари си си вкарала. Какво? Малко много пари си си вкарал, И Ми аз не знаех, че е толкова ефтин. Ммм, сега това на какво ми заприлича единия бордюр. Отгоре, като го гледаш. Ммм, не знам. Ще видиш, не. Да, не знам. А нали ти казах предните пъти, път е, че от тука любимата ми кола е голфа? Е, за този голф ти говоря. Да, няма, остиг <сък> да не го пипай. Няма да го пипам, по принцип трябва на някой, на някой да го доставя, обаче няма. Няма да го доставяш. И ето го нашият Мустанг от 69-та. Буквално подобен сме карали в ролплея, само че е истинска, къстъм кола. А, лидия, и къстъм, отзад нещото, което забелязвам на тази кола веднага е, че липсва резервуара, ето тук. Може да от другата страна. Няма. А не чакайте, ако не се забелязва 95% от колите, че тя нямат резервуар Капачка. капачка. Виж. Има, ако имаш въображение, на някои стари колим се отваря багажника, за да ги зарежеш, така че през че е потоната. Вау, страхотно направо. Добре, започваме. армара на макс. Спирачките на макс. Бъмпарите! Само ме към карбон, мулец. То не е карбон, това е вторият цвят. Но предпочитам да бъде с първия. Така. Отзад! Ау. черно или? Не, ще е същия цвят като нормалния, така че... Така, правим го Не, така. отзад по същия начин, че някакво метално. Не. Ето така. Двигател. Добре, двигателя поне би трябвало да бъде хубав. Ам... По-скоро, вторият цвят. Или първият? няма да го гледаш, така, че ти си, както си го харесваш, така мяза малко на турбо или на Леразът. Или да го оставим метален, хромов. Май хромирания ще махна, стане. Махна хрома от брони, така че от двигателя двигателът го махвам. Добре. А, слагаме тогава Сор. втори цвят. Въздушния да филтър. Уу, а. Това не ме е кефи. Ще а... трябва да има от души подгоре на двигателя, за да ги случите с работата. Да. О, я гледай, Велсмак, брат. Бац, бац. Како, како? Чакай, има още! Две турбинки. Това е супер чарджър. На това му се вижда обаче и... Е... Два Избери, таремака. Избирай или Ултра Супер, чарджър. супер чарджър, много ясно. Само че е така. Хромиран. И с черното отстрани става супер. И Велс е готин, обаче не се виждат задните ремаци. вижда като бебешка играчка в сравнение с суперчарджата, така че. Просто слаби. Така. А, нашето любимо нещо. Някой път ще накара да сложи това с стикерите. А, аз мисля, че тук обаче е по-добре без такова. Не, не зна. Малко празно ми седи без тях. Uh, двигателя на Макс и интеркулера. <постава> хм, ей, това ще сложим. Последният С двете перки. Последното няма нищо. Ага, сетих се кое. Е. Ма то не се вижда. Знаеш какво Може... ще го сложа после, ако има някакви промени по бронята. Ще забравиш, така а, успоха няма да забравя спокойно. Ау! А, отстрани. Не, е, това отстрани ужасно. На тази кола трябва да я Не, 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 ужасно е. Не забравяй, ще дигаш през, ще дигаш пред никога. Аз пуха ще търка. Еми да търка, брат, гледай колко грозно седи. Това им прилича на някоя риба с заболявания. Дето хрилете са и някъде, където не трябва. Брат, защо? Погледни го така ми изглежда на разкрачен, да не кажа какво. <сък> ми не, аз по-скоро си мислех, Чакай. Ето така. Не, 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 така е като разкрачен момък, майко. <същ> разкрачен ще бъде, съжалявам. Фендари. Изглежда се едно се е подул. Да, подул се, но това отваря колата. Не, едно някой ще го пребили, Седно на сине на око. Но, си, така не, ми изглежда Молете, твърде това, класическо. По-добре да изглежда твърде класическо, отколкото да изглежда пребито. Добре, айде, няма да е пребито. А, грила отпред. Ето сега вече ще се вижда. Да, така това ще мисля, се вижда. Ще е без грил. Но... <сълт> Не, е, слагай грил по-скоро, е така Да си го става класическо, за да го има това доминатор. Иначе така е грозно, според мен. както решиш, и двете ми харесват. Уууу! -сър, сърдито. Добре, тук определено има хубави промени. По-скоро ще го направя така. С вторият свят. Ай, иначе така ли да го оставя? С хиксове? Не, ето така е оранжевото без свара, просто някакво. Ей, не. не. Капака. по скорето тези двете. Дойче. И след това отгоре. Моля те да има, но и стърчи. У! Това е много добре. А, това не. И това е доста добре. Гледай, човек. Чакай, Кръсота. да, това е добро за сега. Давай, давай, да, да то ще бъде. Това са. Усещам го, стои, усещам. Кое усещаш? Това са всички. Усещ... Нищо не, усеща, усещаш запек, не усещам. Усещаш за май. И това го усещам. Правя го а... с първият свят, защото ще има ливарита, така че искам да видя какви са ливаритата. Интериора. Седалките. Моля, не му пипай седалките. Да, седалките класически. А, вулана... Не, е не ще го пипна. Брат, кой пипа вън на класическа кола? Ох, прав си, всички са ужасни. Roll cage. cage вдига колата, видя ли, гледай. Не, това е камерата ти, Василе. Не е колата. Или камерата да слиза надолу, или колата се качва нагоре, не знам. Този ще бъде супер, гледай. То даже не си личи, че го има. Толкова е добре. Така, е, това а, е най-хубавия roll cage, който съм слагал. Васко? О! Искаш да ти кажа нещо интересно за който се секи? Какво? Токио Дрифт Същия му останки е това мога да вземеш малко идейки Така не? Аз не помня какво имаше в Токио Дрифт На главния герой зеления му Зеления му останк Зеления му с бели линии Така сега ще видим де Ливари Така това е класическото Аммм това е интересно. Човек. Той, стой, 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 стой. Еха. Аз да си вземеш малко идейки. Това не ми харесва. 69-та. От 69-та. Чакай сега, покажи ми пак били били това. Този е заключен пък. Американо. О, не, това е ужасно. Да, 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 да. Това са? Еми, те са горе, заключени. На не казва, ми харесва... Това, да го всичко. това няма. Няма Тя ли пър... на вратата? Парите няма. Не, ей, ей, това има на вратата. Е... Аз си мисля за това. ми добре, това става. Нали? Бе, не, отпърде малко на такова ми мяза някакво неприятно. Така това, Салтидният цвят е. Чакай първо да видим това. А, със сигурност ще искам да сложа такова. Само че какво да бъде? Черно. Да, но карбон или като цвета на колата? А, по-скоро карбон, карбон, защото ако смения вторият цвят на колата, и ще се промени. Така че карбон. А, това го правим също черно. И отиваме на боя. Е, такова тъмно зелено. Тъмно зелено. Така, сега. Да, така, яко. Избери тъмно зеленото. Ей, Коцак има рожден ден днес, бе. Често рожден ден, чай ще да от това. Така, тъмно зелено и сега? Ще чакай. мога сега. да променя това отпред, мога да го направя бяло. Това ще готим. Хемпо чисто, хемпо лесно спълнваш, му е бяло. Ice white, ето това. Не, не Ice white, не това не е Ice white, това е Ice. Но ти си взръвал Frost white бе. А, опа. Ice white е, а така. Еми, май не отива обаче на зеленото. Абе, също си добре бе, стои. А така, ну е. Не бяло бе, бяло бяло бяло, моля те. А, а ако е, е бе, черно? Пак няма се виждаше също. Да, не, да, но че е черно. Добре, избери го черно или бяло. Избери си ти. Нека е черно. Карбонено. Добре, сега. От един на втори на акцент. Така стой. Това отвътре, как го правим? Някакво класическо, да не е черно, моля да се. Трябва да е... да е за някакво кафениково. Класическото е кафяво някакво. Ей такова. Бронзово. Това е супер, нали? Да, става. Малко отвиж, така се ми изглежда, но... И ми даме. А... А, Моля те, не го прави червено. Пости го, някакво по така ръждясало. Малко по-бледо бяло ще го направя. Защото е Добре. така, ще го направя ето така. Сега какво? На... Праймари рекорд да се върни. Парлесът. Перла ли бе? Не бе, сега из намери някой да си яко. М да, между другото. Е, това зелено е готино. Ако искаш не го може да сложи. Зелено с ей така зелена перла. Да, гасолин грин. Айде. И тука се срещам за онази песен. Га-га-га, Скъртове. О, тук горе. Да. Това е яко. Мисля, че това ми харесва най-много, не знам. Както избереш, тук няма особено и Мен ми харесва по-чистия. Не, това ми седи отвратително, по-скоро вентове. Ето така. Спойлера! Това, това ще е фалшиво, така че... Какъв е този не спойлер, бе? Тук трябва нещо по-голямо. Цвик. Това е кога ни отидат спойлери. Да, виждам. М това не е за не, спойлер. Си постарали, Робстър. Добре, защо не се маха това е отзад? Поне да го бяха променили, това е отвратително. Не знам, ако ще слагаме Не, по-скоро без, не искам да я съсипвам. Няма да се състезавам така или иначе тази кола. Въпреки, че спойлера помага. Да, са с кафите гуми. Между такива гуми ще на канала, да че не се прецени, няма да се няма. <laughs> Това ми е ясно. Добре, сплитър отпред. И някой се разсека животно. Не, ще се придържам към класическото. По-тъмно ще го направя ето така. Не. О, това ме кефи всъщност. Е, има доминатор отпред. Няма нужда от втори доминатор. Айде отгоре, бе. Смъкваме го. Трансмисия състезателна. Турбо задължително. И време за гумите. Е. А, виж, снимката, която съм ти пратил с тия гуми. Ето тези са. Не. Как бе? Има Такива още са. По-близки. Има още по-близки. И го знам. Може да не са приспортни просто. Да, да. А, ля. тези са едно към едно към това, което си ми пратил. Не, не са сляп ли си. Да, ей, тези ми причат най-много на тях. Голема си тя, знаеш и ми е, че не са хром отвънка. Ще ги пребледи Я направо ги хрумира, бе. Стой, я ги хрумира. Смисъл? Хрумирай ги, бе. А, ендо. Е, такива хромови. А! Я вижда ли мога да купиш нещо друго? Я прави не хромирано. Да, мога не хромирано, но не... What the fuck, Rocks Да, предсакали са нещо. Часа са отсвъкали като газове. Боже господи. Предсака ли са хромираните? Защото никой не ги купува. А, не, някой път. Знаеш яки стават. Ми ще ги вземам просто в силвър. Правя берички белички първо. Не, бялото е гадно. Брат, какво можеш сложиш требърни? Черни по-скоро, ако ще ги сложиш така. И това не е. Добре, карбоново. Що слагаш карбоново като черно? Карбоновото черно е като черно, ама е, ефтино черно. Така... Друго няма да добавям. Прозорцио, няма как да не затъмня прозорците брат на Мустанг. И сме готови. Мустанга от um. бързи Те и си яростни. Как като не се на... майкога. Да. я Ай, да, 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 да го тестваме на топ спид а, сега. А, я да им. Оп, Ай, бриза, оп, дължава, оп, дължава. Оп, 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 Ле, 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 Абе това много мина а, обаче ма е бързичко. А, между другото да ти кажа нещо. Какво? Това се сетих. Това е най, най новата най-бърза гъдмускова кола, така че трябва да сложиш с Ох, не трябва да я съсипя, значи, така ли? Аха, това е новата най-бърза супер кола, спорта кога, праза, А, ааа, Майко мила. И май ще трябва и тунер гуми да сложиш. Нали? Е, що бе, спортните гуми са добри? не са добри, те са за топ спид. Това е пистола си кола, не е на топ спид. Това е на обикол кара най-новата, най-бърза. Добре, да пробваме спида сега надолу. Падал. Газ до Амарина. Добре. О, вижда се километра за супер. А, определено това е много бързо. 120 мили. 130. И сега надолу ще вдигне 140, нали? Да, 140. Не знам кой ме търси, но сега не е правилният момент. 140. 150 леко ги чука. Да, 150 ударихме. Вау! Определено това е доста бърза мускул И е много стабилна, между другото. И не е нормално. Пак ти на помпания мустанг. Това е само защото е от 69-та. Ами хора, до да тук ще приключваме с днешното видео, надявам се този тунинг да ви е харесал, ако искате е, да продължим с следващите тунинг предизвикателства, не забравяйте да щобите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, ако желаете и знаете колите от новото DLC, може да напишете коя да бъде следващата кола, която да тунинговаме. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път!